shoulder. Иха! Иха! Где Коста? Дизел номер 2! Эй, ну го правил, лети, лети! Лели. И продължавам. Ух, чакай, че от стрелата ти тука ме издуха. Усмихваш ли си? Ей, как. Добре. Добре, ще седем тук. Чех тук да се хвана хората за главата, да видят защо народ има на този връх. Опашка за снимка на върха. Тия камъни се пързалят. Но... Я помахай, помахай. Не помахай. Групка от нашите нагоре. Добри, да се го виждам. Бежи направо. Какво се случва? Али го. Давай слети го. Дали къде е ключа от табатката? Опа!
Какво правим? Няма опашка. Че е първо тук опашката да ви остава? Не си опашка. Да, да. Вие къде го докарате?